Регионалният исторически музей посрещна днес десетки родители, педагози и социални работници. Те участваха в конференция под наслов «В света на ранното детство». Гостите от Шотландия представиха идеите си за специален център, който ще замества детските градини. Дейвид Бисет смята, че характерът най-лесно се изгражда, когато подрастващите играят сред природата със своите родители и педагози. Правилата и нормите, които се използват в детските градини, не са ефективни, дори напротив, усъкътяват правилното развитие на децата. Освен игри сред природата, центърът предвижда за малчуганите изцяло природни играчки, с които да опознават света. Това са предмети, свързани с бита, като шишарки, герданчета, камъчета и всичко свързано с околния свят. Стойността на проекта е над 1 милион лева. Интерактивният център се очаква да заработи през месец април, коментират организаторите от сдружение Еквилибриум.